Аз живея под покрива на Всевишния и ще пребъдвам под сянката на Всемогъщия. Ще казвам за Господ, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповавам. Защото Той ще ме избави от примката на ловеца и от гибелен мор. С перата си ще ме покрива, и под крилата му ще прибегна, неговата вярност е щит и закрила. Няма да се боя от нощен страх, от стрелата, която лети денем. От мор, който ходи в тъмнина, от погибел, която опустошава всред пладне. 1000 души ще падат от страната ми и 10 000 до десницата ми, но до мен няма да се приближи. Само с очите си ще гледам и ще видя възмездието на нечестивите. Понеже аз съм казал, Господ е прибежище мое, и съм направил Всевишния обиталището си. Затова няма да ме сполети никакво зло, нито ще се приближи язва до дома ми. Защото ще заповяда на ангелите си за мен да ме пазят във всичките ми пътища. На ръце ще ме дигат, да не би да ударя о камък ногата си. Ще настъпя лъв и аспид, ще стъпча млад лъв и змия. Понеже той е положил в мене любовта си, казва Господ, за това ще го избавя, ще го поставя в безопасност, защото е познал името ми. Той ще ме призове, и аз ще го послушам, с него ще съм, когато е в бедствие, ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дългоденствие и ще му покажа спасението, което върша. Амин.